Елин Рахнев е писател, журналист и драматург, автор е на няколко стихосбирки, основател и сценарист на телевизионни предавания, автор във вестници и списания. Притежател е на 2 награди ИКАР за драматургия за пиесите «Боб» и «Фенове». През 2011 година печели Аскер за текста на пиесата «Тест». Имал си нужда да продължиш линията на «Фенове». И Свалячи ли също така и разсмива и натъжава? Да, абсолютно. Свалячи е пиеса, която... това е най-дългата ми пиеса, която съм писал през живота си. Не за друго, защото съм писал с страшно много паузи. И цялата пиеса, всъщност, още когато репетирахме едно време с Иглика Трифонова, Ицето и Валю Танев и Ицо Гърбов, там изскочи една реплика: какъв човек трябва да бъдеш, за да си страничен съдия. И аз от тогава всъщност това ми стоеше в главата, писах я, оставях я във времето, отлежаваше, нямах финал много дълго време. И след това, така, мисля, че се получи и в момента едно от нещата, които така много обичам, които съм направил в живота си. С много любов е писана. Аз така и пиша, да, но тя е много трудна за поставяне пиеса и мисля, че без така огромни актьори като Малинко и като Геро и с Пламен като режисьор, тя много трудно би се получила на други места. В пиесата става дума и за малките хора и за виповете. За мен и двете думи са в кавички малко. Една тема, която мен винаги ме вълнувала, за А, Б, за и Б групите на живота. Дори в много от текстовете, които съм писал по вестници, така наречени публицистични и всичко останало, мен тази тема много ме е вълнувала винаги. В смисъл, тя ми е тема, която винаги ме е съдирала, боляла ме главата от тази тема. Защото аз вярвам в някакви други неща и вярвам, че на този свят няма как 2% от хората да ядат черни хайвери и да пътуват в яхти, а другите да се оправят трудно с живота. И за мен тези неща са важни. И мисля, че Б-групите и В-групите са доста по-интересни. А пък сега ЦСКА играе във В-група, което вече съвсем още по-интересно. В-групите са по-интересни, защото те имат мечтание да стигнат нагоре и са доста по-органични, докато А-групите са застинали. Всичко им все едно им е дадено и не могат да правят никакви крачки, органиката им е замразена. Докато В и Б групите са доста по-еластични. И около тях тази еластичност живота изглежда доста по-красив. Объркани сме все още. Все още сме объркани и все още аз лично съм дал тук около 20-25 години да се случат някакви неща, да могат всички да си взимат круасана с щипка или с ръкавица, пешеходната пътека да стане култ, а не това само в България може да се случи, да махаш и да благодариш на шофьора, който те е спрял на пешеходна пътека. И както винаги преди съм ти казвал, да има една усмивка малко повече във всеки един и една доза доброта малко, защото ние сме лоши. То се вижда, ние сме лоши и тази теория, че сме добри, гостоприемни и така нататък, тя е някакво доста измислена според мен. И има нещо, което мене ме вследява точно в това, че всеки толкова много се е затворил в себе си, пред хладилника си, пред мялната си чения, мялната си машина и не може да излезе отвънка и само гледа през балконите. Все още адски много се гледа през балконите, не се слиза долу. Най-вероятно има някакви наченки на неща, които започват да се случват. Но примерно, ще ти кажа пример с пешеходните пътеки. Преди 5-6 години, по мои наблюдения, хората на колите спираха на пешеходни пътеки, сега пак почнаха да не спират. Не мога да си го обясня това.
И това е масово такова явление. И това си го говорим с приятели, шофьори и така нататък. И не знам, може би има някакъв проблем, който сега аз наистина не мога да обясня. Човек да променя среда, трябва да остави следи, защото иначе няма как да се получи. Да променяш средата е труд. Това е някакъв труд. Нали, мотото на фестивала е направено за това, че все пак театъра е едно от нещата на този свят, които излизайки от салона, ти наистина можеш да бъдеш, да имаш няколко рани в повече или няколко усмивки в повече, това се следи върху себе си. Театъра в Хасково е за мен от най-добрите в България. Някъде казах, че изобщо не се усеща, че това е театър в един по-малък град. То обаче, ето защото ме питаш, то е на 6+1, така наречено, както се казва. Това с много малки актьори, с много малък екип. Повече от хората работят по няколко неща. Много еластичен и мобилен театър. Той е примерно един от театрите, които според мен би се справил във всякакви реформи, кризи и така нататък, защото просто е с един уникално така малък щат. И това е според мен, ето питаме за театрите и това има. Това според мен е един добър модел, по нас това, което виждам там. Иначе аз какво правя в театъра? В момента малката трупа на театъра пише една пиеса, която се случва в една гримьорна и тези хора никога няма да излязат от тази гримьорна и да отидат на сцената, просто те са едни дубльори. И ето пак за Б-групите на живота, моята любима тема, за дубльорите и за асовете и виповете. И аз там се чувствам щастлив, така е. В момента, когато репетирам, абсолютно нито мога да пиша, нито да ям. Когато пишем и когато съм в това състояние и просто абсолютно, това е може би сигурно имам едно-две хубави неща, които нося в себе си, това е едното, че мога абсолютно да се отделям от света и да не ме интересува период, който работи. Според мен това е много хубаво. А най-хубавото да работиш на едно такова място е пък, че хората са до тебе непрекъснато, репетицията може да бъде 24 часа, никой не хвърчи или поне много по-малко по телевизии, по снимки и така нататък. И се получава наистина един, според мен, не обичам думата процес, но ще използвам, защото сега не ми идва друга дума, истински процес. И точно има някаква доза романтичност това и някакси на мен ми харесва. Аз съм толкова към Пловдив свързан, че аз всичко му харесвам на този град по някакъв начин. Всичко му харесвам. Но си мисля, че примерно както септември е натварен, мисля, че трябва да има някакъв баланс във всички месеци на всичко, което се случва, защото в момента Пловдив е кипнал от култура. Кипнал и има нужда малко от трезвяване, за да може арта да се приема, защото колкото и хората тук да са прекрасни, колкото и да са свикнали на всичко това, те не могат сетивата им и не могат да поемат толкова изкуство в момент. Ако това е целта на месеца на културата, на столица на културата, на самия град като културна визия, окей. Но според мен има нужда от малки баланси и малки разпределения на всичко това, защото в крайна сметка душата не е толкова възможна да поеме толкова много нещо. Първия път, когато разговарях с Елин Рахнев, той сподели, че е фалирал от романтичност. Днес каза, че ще продължи да го прави. До края. Най-хубавото, че от време на време се харесва, защото имаше едни периоди, които изобщо не се харесват от тия фалити мои.
Сега съм го правил като нормално нещо и че просто трябва да има такива хора от време на време. Не, че са някакви уникални, просто трябва да има и такива хора, които са една идея обвити в пълновата лила, може да се излезе по-поетично.